Седмица по-късно елита на Балканите си даде петата среща за сезона на трасето край сръбския град Зренянин. Тук бяха всички най-добри майстори в отделните класове в региона, но имаше и отсъстващи. Най-силният наш мотокросист Николай Куманов взе участие в поредния кръг от световния шампионат в групата MX3 на трасето в Австрия. Куманов постигна 29-то място в първия манш и 21-то при второто преодоляване на трасето. Победител и в двете изпитания е Ив Демария, когато познаваме много добре. Така че е нормално Куманов да има съвсем друга програма. Отдавна той няма конкуренти в Балканския шампионат. Така започваме над преварата в класа до 65 кубически сантиметра. За жалост, по време на официалната тренировка за време, един от най-добрите, Янко Ташев, падна лошо и получи фрактура на палеца на левия си крак. Въпреки сълзите, въпреки болката, Янко взе участие и в двата манша, за което заслужава само поздравление. Не можеше да се очаква по-предно класиране. Едно 8-о и едно 5-о място са максимума при тази травма, която можеше да постигне момчето от Самоков. Борбата се концентрира между Стефан Вучич и Ангел Караньотов. Вучич се чувстваше комфортно от дома, познава добре това трасе и успя на два пъти да победи Ангел Караньотов. Първия манш българинът закъснява само с 3 секунди, а във втория дистанцията между двамата беше още по-малка. 5 десети от секундата дадоха предимство на Вучич по пътя към неговия двоен успех. Георги Дамянов със стабилна езда попълни челната тройка. Трябва да отбележим и страхотния напредък на най-малкия ни пилот, 7-годишния Майкъл Иванов, който със своето Кавазаки успя да вземе старта и в двата манша на далеч по-рутинираните си съперници. Знаете, че това е едно много симпатично русичко момче, нисичко наръст от град Троян, което обаче има страхотни амбиции за бъдещето. Така изглежда и временното класиране. Ангел Караньотов с комфортен аванс на върха. Беше доста тежко състезание. Не знаех до последно дали ще успея да се наложа. Ангел Караньотов ми създаде много грижи и в двата манша. Все пак положих максимални усилия и съм щастлив, че всичко завърши добре за мен. 14 пилоти застанаха на старта в клас до 80 кубически сантиметра, където видяхме Петър Петров, Николай Колев, Николай Йовчев и Крум Кокаров, които трябваше да бранят българската чест в тази интересна дисциплина. Големият фаворит тук бе Християн Илиуски от Македония с мотоциклет КТМ, който отпразнува на пистата своя 14-ти рожден ден. Много интересно се разви борбата в първия манш, в който Николай Колев взе предимство. Отзад вреше и кипеше. Петър Петров тръгна да атакува, но в един момент допусна грешка и падна. Всичко това доведе до закъснение от около 40 секунди, които печето в последствие успя да навакса, не успя само да изпревари Николай Колев и вече откъсналият се напред е лидер Християн Илиуски, който с една премерена езда достигна пръв до карирания флаг, развивайки средна скорост от 49,5 км. Ето го това падане на Петър Петров на този ляв завой. Миг разсейване, миг загуба на концентрация. Ето тук Християн Илиуски атакува Николай Колев, за да стигне с аванс от 26 секунди и 30 пръв до финала на това изпитание. Във втория манш картината не бе по-различна, с тази разлика, че Петър Петров успя да поведе, но бе атакуван скоро. Той финишира на второ място. Отново успехът бе за Християн Илиуски. Българинът изостана с 24 секунди. Третото място бе за Николай Колев на 47 секунди от победителя. Трябва да кажем няколко думи за Николай Йовчев. Четвърто място регистрира той в първия манш. Отстъпи едно място по-назад при второто преодоляване на трасето. Крум Кокаров намери веднъж място в челната десетка, но изглежда се поумори и не бе толкова свеж в второто изпитание за деня. Николай Колев с пресметлива езда. Все пак тези контузии, които той трябваше да преодолее през 2005-та, дадоха своя отпечатък. Ето го и момчето от Айтос Николай Йовчев, който е за първа година в клас до 80 кубически сантиметри. Те първа
ще търси себе си. Той работи с Димитър Рангелов, знаете, най-добрият наш мотокруси за всички времена. И този тандем си мисля, че ще доведе до добри резултати още през следващия сезон. Но още едно атрактивно падане на висока скорост. Хубаво е, че не се стигна до някакви сериозни осложнения. Това бе Крум Кокаров. Допусна той такива грешки, но без тях не може. Атрактивен финал за Николай Колев. Българите станаха подгласници на Християн Илиевски. Илиевски вече е с балканската титла за годината. Стазата беше много добра. Получи се интересно състезание, не както миналата година. Домакините поливаха трасето и нямаше толкова много прах сега. Тук конкуренцията бе на равнище. Да победиш пилоти като Петров, Колев, Еремич и Йовчев не е лесна работа, затова съм щастлив, че два пъти стъпих на върха. Стигаме и до клас до 125 кубически сантиметра, където трима наши представители имаха реални шансове да намерят място в челната шестица. Това бяха Росен Тончев, Ивайло Зашев и Светлин Стефанов, пилоти с възможности. Не случайно Росен Тончев е лидер и през тази година в надпреварата за Балканско първенство. Тончев с номер втори не стартира по най-добрия начин. И в двата манша той трябваше да организира преследване. Опитното тук бе присъствието на гост от Хърватия Мирко Ловакович. Знаете, че надпреварата за Балканско първенство е отворен старт, така че всеки може да получи разрешение за участие. Именно между Мирко Ловакович с Ямаха и КТМ, управляван Росен Тончев, се концентрира борбата за първото място. В първия манш Росен показа висока класа. Имаше едно-две падания, но бързо пилотите успяха да приведат машината в работно състояние и да продължат борбатата. Да продължим мисълта си. В първия манш Росен Тончев в третия тур направи най-висока средна скорост от 50,5 км в час. Заложи на равномерната езда, но постоянството се оказа непосилно за останалите му конкуренти. Именно тази равномерност в даването на газ затрудни най-много съперниците на Тончев. Ловакович изостана на 30 секунди от българина, а представителят на домакините Демени също с Ямаха закъсня с 37 секунди. Това са пилотите, които оформиха челната тройка при първото преодоляване на трасето. Пето място за Ивайло Зашев с пасив от минута и 58 секунди, а Светлин Стефанов изостана с една обиколка, тъй като допусна някои грешки. Общо взето, това не бе едно от най-успешните състезания за пилота от Ридо Самоков. Той рядко допуска толкова много грешки в един ден, но има и такива моменти в кариерата на един състезател. Във втория манш Росен Тончев реши да бъде доста по-пестелив с номер 9 Ивайло Зашев. Вторият най-добре представил се наш пилот в този клас до 125 кубически сантиметрата. Да продължа мисълта си. Видяхте едно изпреварване на Росен Тончев. Във втория манш Мирко Ловакович успя да вземе реванш, като регистрира по-висока средна скорост. В третата обиколка той направи 51 км и 700 метра в час. Средна скорост, като подобри постижението на Росен Тончев. Българинът закъсня с около 8 секунди и половина, а Демени завърши на минута и 49 секунди. Отново Ивайло Зашев пропусна пред себе си Радута. Виждате още едно падане на пилота с номер 4 Демени. И фаворитите допуснаха грешки в отделните маншове. Светлин Стефанов в този втори манш отстъпи две места, като финишира девети. Имаше и още един наш състезател, Тодор Тотев, който успя да регистрира класирания около 10-то място, но с доста по-слаби резултати като време. С постигнатия успех Росен Тончев стабилизира челната си позиция в генералното класиране и на практика предсрочно
си осигури балканската титла в клас 125 кубически сантиметра. Пореден успех за Росен Тончев. Това бе най-атрактивният, това бе най-постоянният пилот през годината и всички негови съперници на Балканите се убедиха, че няма как да бъдат равностойни конкуренти тогава, когато Росен е концентриран и мобилизиран до край. Добро състезание и в крайна сметка български успех в този атрактивен клас. Това състезание дойде едно момче от Хърватско, което много добре кара. Ние друг път сме карали заедно. Той където е по-добър и карахме, стана доста добре, като бяхме двамата. Иначе по принцип, като карам сам и конкуренция нямам. Втория манш не можах да го победя, защото тръгнах по-назад от старта. Румънецът ме задържа малко. След това, като го минах, взех да го събирам, обаче имаше и много прах по трасето и просто и той хвана много добро темпо и не можах да го стигна. Този път групата в четвъртлитровия отворен клас не бе чак толкова внушителна. Алекс Варади даде най-добро време в квалификацията и пръв имаше възможност да избира позиция. Срещу него обаче се противопоставиха нашите майстори Бончо Аврамов, Мартин Тодоров и Андрей Асенов. Получи се много интересно състезание. Ще ви кажа, че в първия манш Варади се наложи с аванс от 22 секунди и 8 десети пред Бончо Аврамов. Третото място бе за Мартин Тодоров, а четвъртото за Радута, пилот от Румъния. Пети финишира Андрей Асенов. Картината във втория манш се промени до толкова, доколкото Андрей Асенов се придвижи едно място напред и взе позиция непосредствено след челната тройка, която не промени своя вид. Отново успех за Алекс Варади пред Бончо Аврамов на 10 секунди и 2 десети и Мартин Тодоров на минута и 17 секунди. Тук борбата ще бъде много интересна до последния метър. Остава едно състезание, което ще се проведе през месец ноември в Гърция и там се очаква развръзката в четвъртлитровия отворен клас. За сега Бончо Аврамов има предимство все още, но плътно до него са Алекс Варади, с шансове има и пред Мартин Тодоров, докато бъдещето ще работи със сигурност за младока от Перник Андрей Асенов с КТМ, който показа, че много скоро и с него трябва всички да се съобразяват. Сега ще насоча вашето внимание към една предстояща проява. 18 септември трябва да се състои Гран-при на България. Това е финалният кръг от световния и европейски шампионат по мотокрос. Мястото на събитието е мотополигон Горна Русица край град Севлиево. Тъй като вече два месеца нямаме нито Министерство на спорта, нито агенция, която да ръководи българския спорт, то родната ни федерация е изправена пред сериозен проблем. Тя не знае към кого да се обърне за съдействие. Съгласно правилника на Международната федерация, всяка държава организатор на Гран-при трябва да представи предварително организационен комитет, от който да е видно, че даденото правителство се ангажира с организирането и провеждането на този кръг от световния шампионат. Българската федерация по мотоциклетизъм се обърнала писмено към министър-председателя Сергей Станишев с молба за яснота дали България ще осъществи това домакинство или не. Писмото носи дата 17 август, но до днес все още няма отговор. След като стария организационен комитет с председател Димитър Калчев успя да изгради мотополигон Горна Русица и получи най-висока оценка в 100-годишната история на ФИМ, България и Севлиево три поредни години бяха номер едно в света, то типично по-български нещата могат да вземат коренно противоположна посока. Наистина трудно се стига до върха, но още по-трудно е да се задържиш там. Следващите ни се очаква най-лошото. България да откаже официално домакинството на финалния кръг, от което ще се срине авторитетът, създаден с много труд и средства, и ще бъдем изключени от световния европейски календар в следващите години. И като капак глоба трябва да се плати, и то доста висока за възможностите на Българската федерация. Така че ситуацията е изключително сложна и колкото по-бързо се намери решение, толкова по-добре. Каквото и да е, това решение трябва да стане факт до няколко дни,
защото няма никакво време до 18 септември, когато в групата MX3 световния елит очаква изпитанието на мотополигон Горна Русица. Научихме, че вече има 120 заявки за тази надпревара и ще бъде наистина тежък удар върху авторитета на българския мотоциклетен спорт, ако състезанието се откаже и не се организира. Ето го и финала в клас 250 кубика Open. Алекс Варади, победител, това е Бончо Аврамов, който стана първи подгласник на представителя на домакините. Така атрактивно и Мартин Тодоров стигна до финала тук. Всичко, както вече ви казах, ще се реши в последния кръг, тъй като разликите между първите трима в челото са на практика нищожни. Това бе трудно състезание. Този тип трасета не са подходящи за моя стил на каране, но все пак съм доволен, че всичко завърши благополучно за мен. Тимът на България спечели отборната надпревара. Втори са представителите на Сърбия и Черна гора, трети са румънските мотокросисти. България е отборен шампион на Балканите за 2005 година, преди последното изпитание. Получи се много добро състезание. Слава Богу, не валя дъжд. Нямаше и толкова много прах, както в предишни години. За съжаление, в големите класове много малко пилоти се появиха на старт. Надявам се до година да напълним стартовата решетка, каза един от организаторите на този кръг от шампионата в региона. С това се разделяме. Приятна вечер, уважаеми зрители.